Здравейте, приятели! Аз съм Деси и добре дошли в моя канал. Днес ще разговаряме за дигиталните печати, какво представляват, откъде можете да си намерите такива, как да ги използвате. В момента ви показвам няколко картички, които съм направила с дигитални печати, като едно от техните предимства е, че всъщност можете да комбинирате различни елементи от различни творци и да създавате своя уникална сцена, но за това ще говорим малко по-късно. Първото голямо предимство на дигиталните печати за мен е това, че можем да променяме размерът спрямо нуждите на проекта, по който работим. Може да завъртаме огледално изображението, да го направим малко или голямо, това си решаваме ние, като за целта не ви е нужна специална програма като Photoshop. Аз в момента съм отворила един обикновен Word документ, на който мога да правя изображението както пожелая. Единствено ви съветвам да не го разтягате настрани, защото малко си губят ефекта. Но хубавото на дигиталните печати е, че без значение колко оголемявате, качеството на изображението не се разваля с пиксели. Второто предимство на дигиталните печати е това, че можем да ги комбинираме в сцена по начин, по който желаем. Показах ви принтираната страница, която съм отворила в момента и на PowerPoint, където сглобявам тази сцена. Както виждате, мога да хвана русалчето и да го преместя където пожелая. А освен това мога да избера и дали да бъде на заден фон или на преден фон. Повечето печати дигитални идват в формат, в който имат прозрачен фон, т.е. вие можете да ги намествате по начин, по който не си пречат и не се покриват изцяло картините. Тук, например, виждате, това е страница за оцветяване, която аз смятам да използвам за фон на картичка и съответно можех да преместя феичката където пожелая. Тук на тази страница това е един и същи пингвин, обърнат огледално, за да се получат два, които се целуват, като фонът е готова сцена, която съответно мога да преместя където пожелая и да я комбинирам с каквито елементи поискам. Като тук ви показвам и готовата коледна украса, която направих с тези пингвини. Трета причина е пространството. Това на снимката е моето бюро и както виждате има доста пълни пликове с силиконови печати, като това дори не са всичките. Докато дигиталните печати могат да бъдат събрани в една папка на лаптопа. Четвъртата причина е цената. Дигиталните печати са безспорно по-евтини. Да вземем като пример за сравнение тези силиконови печати, които си купих преди време от Etsy. Както виждате, цената им е $14.50, като пристигнаха от Южна Калифорния, което означава, че ми беше таксувана и допълнителна доставка. Малко след това в UMZ там спуснаха и дигиталната версия на едната феичка за $4 и съответно си спестих доставка. Много важно е, когато купувате дигитални печати, да обърнете внимание на правата за собственост от сайта, от който ги купувате, защото има такива сайтове, които предлагат безплатни печати, ако е за лична употреба, но трябва да платите някаква сума, ако става на въпрос за продажби на техни изображения. Под описанието ще намерите много линкове с места, от които можете да закупите или да намерите безплатни дигитални печати, а в това видео ще ви споделя моите най-любими творци. Започвам с Sweet November Stamps, които предлагат и силиконови и дигитални печати, като ако се абонирате за бюлетина им, получавате по едно безплатно изображение всеки път, когато има нова серия с дигитални печати. Отделно, когато пък публикуват нов комплект от силиконови печати, пускат обикновено за един уикенд и дигиталната му версия, за да можете да си ги закупите в комплект. Това, което ме привлече в техния сайт първоначално, беше не само сладките изображения, които имат, но и най-голямото разнообразие на дигитални печати за русалки, което съм намерила досега в интернет пространството. И всеки път, когато имам нужда от вдъхновение, тема русалка, съответно влизам точно в този сайт и разглеждам. Тук споделям и няколко картички, които аз съм направила с техни изображения. Вторият сайт е Polka Doodle Crafts, към който се присъединих наскоро като част от дизайнерския екип, но всъщност използвам техни печати много преди това.
Те имат голямо разнообразие, над 4000 дигитални изображения, като обикновено предлагат всяко изображение в два варианта. В този, в който вие можете да си го отцветите, или предварително отцветена версия. Като тук отново споделям няколко проекта с техни изображения, по които вече съм работила. Третият сайт, който искам да ви покажа, на Рейчел Ан Милър или Ram Stamps, както си ги е кръстила. Изключително сладки изображения. Тя отново предлага и силиконови печати, но не в такова голямо разнообразие, както дигиталните. Можете на сайта и да видите направени, оцветени картички и проекти с нейни печати, но всяко изображение пристига в черно-бяло, за да може вие да го направите по начина, по който желаете. Четвъртият сайт е на Криста Смит, която аз открих наскоро и със съжаление разбрах, че след края на тази година ще затвори най-вероятно сайта си, но все пак реших да го споделя. При нея можете да получите брой от печати по имейл, в зависимост от абонамента, който имате. Като изображенията са главно на хора, най-вече на жени, и за тези от вас, които се интересуват от практикуване на оцветяване на коса, красиви рокли, в нейния сайт можете да намерите много такива изображения. А това съответно е картичка, която съм направила оттам. Следващият сайт е на Елизабет Бел, която също открих наскоро. Тя също предлага голямо разнообразие от печати на всякакви теми. Разбира се, стилът е малко по-различен, по-сладки прави нещата, по-детски изглеждащи, но има и доста изображения, които са подходящи за картичка, например, на голям човек. Най-важното, което трябва да знаете тук, е, че абонирайки се за нейният креативен клуб, както си го е нарекла, което беше около $2 месечно, ако не се лъжа, вие получавате безплатен достъп до голям брой от печатите, публикувани на сайта, които без абонамент се заплащат отделно всеки един печат. Следващият сайт е на Whimsy Stamps, за които ви споменах малко по-рано във видеото. Те са огромна крафтърска компания, предлагаща материали, силиконови печати, какви ли не неща, но предлагат и дигитални изображения, което е всъщност фокуса на нашето видео. Изображенията имат леко забавен, но симпатичен стил и, както виждате, цените са доста по-приемливи за дигиталните изображения, отколкото за оригинални силиконови такива. Следващият сайт е Most Digital Pencil, като те са доста активни във Facebook групата си, където от време на време можете да намерите и безплатни изображения. Стилът на печатите варира между забавни, фантастични, нетипични, сладки, така че смятам, че всеки може да намери по нещо за своя стил. Като тук ви показвам и картичката, която направих с техен дигитален печат. Последният сайт за това видео е на Moonlight Whispers, като тук е един илюстратор, едно момиче илюстратор, което е създала собствен сайт. Тя прави силиконови и дигитални печати. Винаги печатите са на една жена, която можете да видите във всякакви забавни ситуации, и изображенията са с хумористичен и леко мръснишки стил. Тук ще вметна за тези от вас, които все пак се интересуват от силиконови печати, Moonlight Whispers и Sweet November Stamps, за които спомнах по-рано, предлагат свои силиконови печати в английският сайт Crafty Purple Frog, и съответно доставката от Англия за България е доста по-евтина, отколкото от Америка. Ето тук споделям и една картичка, която съм направила с печат от Moonlight Whispers. Както споменах малко по-рано, в описанието под видеото ще намерите много линкове с сайтове, от които можете да си закупите дигитални печати, както и сайтове, от които можете да си изтеглите безплатни дигитални печати. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се това видео да ви е било полезно, и ако имате въпроси свързани с дигиталните печати, можете да ми пишете в коментар под видеото. Чао и до нови срещи!